от Синия дворец на спорта в студентски град София. Заедно ще проследим и заключителния матч на това световно първенство в група А на трета дивизия. Съперници са Белгия и Нова Зеландия. Започна този двобой. Припомням, че победителят от него ще играе в по-горната дивизия до година. Загубилият просто остава втори. Белгийският тим до година играеше в тази по-горна дивизия. Иска сега бързо-бързо да се завърне. Този двобой не бе предвиден за излъчване, но заради многобройни имейли буквално бяхме затрупани. Нашата поща имейли и по всяки всевъзможни начини, най-вече от Нова Зеландия и от други точки на света, с желание да се излъчва. Откликахме на тази молба. Това е и добра възможност да поканя за събеседник селекционера на българския национален отбор Мартин Миланов. Той е вече до мен. Искам само да кажа на хората около хокея, добре знаят кой е той. Хокеист на Славия, част от националния отбор на България, който в началото на идния месец ще играе тук на същото място на световно вече за мъже. Мартин Миланов е син на големия български тренер по хокея на лед Георги Миланов. Само преди по-малко от час завърши последния матч на България срещу Тайпе, спечелен с 6-4. Да, беше труден матч. Това е, ето вече давам думата на господин Миланов. Добър вечер на зрителите на Спорт Медиа и на всички любители на хокея по цял свят. Ще имам честта да коментирам финалната среща по хокей на лед за юноши до 18 години, който се провежда в България. Моя фаворит в срещата е отбора на Белгия. Изключително физически, ето сега, наказание последва. И да се върна на отбора на Белгия. Изключително здрав физически отбор. Не блести много с някакви технически умения, но много задружен, 4 равностойни петиции. И най-вече желание за победа през всички секунди на леда. Ето сега има наказание за отбора на Белгия. Ще бъде много трудно срещу отбора на Нова Зеландия, защото те умеят да разиграват шайбата в чуждата зона. Успяха да изчистят шайбата отбора на Белгия. Ето е първата съдийска грешка. Нашият лайнсмен дигна ръката за айсинг. Няма такъв, защото са 4 човека, да. Между другото, невероятно слабо съдийство. За първ път през живота си виждам толкова слабо съдийство. И то не е от нашите момчета, българските съдии, а от главните съдии предимно. Много слабо съдийство. Това е най-слабото съдийство. За цялото първенство е оценката ви. Да, да, да. Много слабо съдийство. Особено японеца, който свири днешния матч, той ми направи впечатление и предишните матчове, просто много слабо съдиш. Той бе главен съдия на още един от матчовете на България. Да, постоянно правеше грешки, не вижда, личи си, че не е играл хоки. Той гледа само хората, които владеят шайбата. Той не гледа останалата част от играта. Имаше много мръсни нарушения в наша щърп. И не ги забелязваш. Въпреки че в трета дивизия, който умее да играе пауърплей, т.е. 5-4 или 5-3 в числено преимущество, той ще бъде много фаворит за първото място. Защото в тази дивизия просто отборите са по-слаби, правят много наказания. Половин минута, даже по-малко вече остава от наказанието. Успяха най-накрая да направят зона новозеландците, но не успяха да чиста чайбата. Не. Ей, сега ще имам була. Була и 16 секунди само. Мисля, че ще успеят да издържат Белгия без да получат гол. Въпреки 16 секунди за хокея са много. Да.
ако следим само развръзката на това първо наказание в матча и ще продължим. Еми ето, почти 5 секунди останаха. Прави впечатление, че вратара на Белгия, въпреки неумелото си представяне през абсолютно всички мачове, отново е титуляр. За мен е това най-слабия вратар на първенството. Просто много, много слабо пази. Продължава акцията на Нова Зеландия. Истра сега ще има... Ето гол! Ето гол! Браво! Гол! Нова Зеландия. 1-0 за Нова Зеландия. При равенство на леда наказанието бе изтекло. Току-що свърши. Задържат шайбата в зоната новозеландците. Точно говорих за вратаря. Много вратарски гол. Абсолютно слаб. Слаб удар, наглед и удар под мишницата. Той е нареченият термометър на хокейен език. На жаргон. Не може, не може. Зарели се голмайстор. 1-0 за Нова Зеландия. Цели 16 минути. И още 2-3 трини остава до края на този матч. Ние сме в началото му. Има още много какво да се случва. Значи, откакто започва матча вече 4 минути, забелязвате, че се играе предимно пред вратата на отборът на Белгия. В Белгия могат да правят мълниеносни контратаки. Това е и сега изстрел. Избиток вратаря не по най-добрия начин. Засада. Важен елемент в днешния бой, поне според мен, ще бъде как ще се опазят от наказание двата отбора. В предишните мачове ми направи впечатление, че допускат много така често заради стила им на игра, който е доста силов, особено на белгийците. Ми според мен треньора на Белгия заложил днес на малко по-различна тактика. Ясно е, че матчът е финал за първо място, но до сегашните отбори бяха едно ниво физически над Нова Зеландия и под Нова Зеландия и под Белгия. И предполагам, че той ще разчита предимно на контратака или да използва възможности при пауърплей, за да може да реализират гол. Както виждате, Белгия не се включва в луда атака да затиска своя съперник. Много внимава. Така като гледам първите минути, и двата отбора много плахо подхождат. Всички играят една и съща стратегия, схема, включително и ние. Крило. Никой не влиза долу да затиска въгъл. Ето, виждате, 21-ви номер. Само подхождат да забавя. Веднага го подхващат центъра, крилото държи другото крило, обаче го изпусна. Ето, сега трябва да стреля. Добре. И контратака за отбора на Нова Зеландия. Дали ще тегне шайбата, не успя. Ейпс. Какво ли значи? Да се върнем на матча с Тайпе. Доста труден и много резултатен, доста голо е. Сякаш на моменти ние си го направихме труден с тези наказания. Някак си не, може би трябваше да проявят по-голямо хладнокръвие нашите момчета. И тези две назбивания, които последваха наказания, един от най-добрите български отбор, Мартин Талев, бе изгонен до края на двубоя. На какво отдавате това нещо? Ами, специално за Мартин Талев, той е много темпераментен и винаги се пали. Не си издържа нервите и успя да ми се изплъзне от ръцете, защото аз го бях хванал. Но успя по някакъв начин да се изплъзне и да излезе. Ами, аз знаех, че, знаете ли, до сега годините, когато съм бил треньор на националния отбор, винаги България е губила мачовете, които е можела да спечели в крайната фаза. Само, извинение, ще те прекъсна за момент. Има наказание за Нова Зеландия и сега на своя ред Белгия е с човек повече.
Да, така. Да. И имаше много проблеми нашия отбор преди няколко години, когато аз започнах да се занимавам с него. И във времето, когато съм имал прекъсвания, бе да съм треньор, това е било, защото съм вземал участие в националния отбор мъже поради липсата на играчи в мъжки отбор. Други треньори се работеха, се занимаваха доста добре също с тях. Но имахме голям проблем с тази трета третина. Значи ние имаме достатъчно талантливи момчета, но понеже хокея в България е сезонен спорт за повечето клубове, лятно време нищо не се работи. Докато Славия, моите момчета, които са гръбнака на националния отбор, бих казал, ние тренираме целогодишно. Лятно време имаме физически сили, но не и целият отбор. И винаги, когато играеме добре първата третина, втората по-зле, трета най-зле. И знаех, че днеска така ще бъде. И бяхме избрали за малко гол. Много добре. Да, тук се разминаха новозеландците. И знаех, че ще бъде надлъгване между селекционера на Тайпе. Забравяй как му беше името от Унгария. Той е от няколко години треньор там и Тайпе имат много голям Коваго, мисля, че се казваше. Да, твой предшественик тук на коментаторския клуб, Кирил Кодулостън, каза добри думи за него. Да, като, да, да, много добър специалист и треньор. Той възроди Тайван като отбор и китайско Тайпе, той е едно и също. Да, едно и също е, да. И той така се каже, доста хитро подхожда. Той е една лисица треньорска, доста хитро подхожда, но имайки предвид умствените възможности на отбора на Тайван, не позволихме изобщо да... Те играеха само един и същи стил, чакаха своя момент, но те не могат да го реализират своя момент, защото ние успяхме да реализираме своите. Нашата игра беше много така накъсана, не беше красив хокия, но за сметка на това победихме. Като играхме красиво срещу Нова Зеландия и Белгия, загубихме. Да. Но признава... ето за малко. Много добре откъни шайба. Да. Да. Добре се бранят Нова Зеландия. Добре се бранят, много момчетата имат характер. Насочваш към следващия въпрос. Е свързан с това, че българския отбор игра в може би най-зрелищите мачове на това световно първенство изобщо. Спечели две победи, а трите загуби бяха от Мексико и двата национални отбора, които сега гледаме, да, в момента Белгия и Нова Зеландия. Две третини равностойно срещу Белгия и Нова Зеландия. И в третата, когато вече физическите сили отпадаха, българския отбор губеше. Тук е място сега да обясниш на хората, които просто ни гледат и не са толкова навътре в хокея, те не знаят. Има хора, които не знаят какво представлява български отбор, от какви играчи е съставен, от колко играчи. Ние тук споменахме няколко пъти по време на всеки матч, има пет момчета, които играят в чешкия пенатки. Те правиха разликата в български отбор. Иван Ходулов, който е пък в Пиещани, така личи, няма как да не личи разлика между тях и останалите тези, които играят в България. Просто представи български отбор на тези наши зрители, които не са толкова навътре. Значи, българският отбор е съставен от 5 души, момчета, които играят в чужбина. Значи, имаме Максим Евтимов, Бенатки, Мартин Николов, Бенатки, Богдан Иванов, Бенатки, гол! Един на един. Трима на двама тук, ситуация за белгийския отбор. Разиграха добре шайбата и изравняват резултата. Точно половината изминал първата третина. Един на един Белгия се връща в мача. Белгия се връща и няма как по друг начин да е, защото и двата отбора са... Ето, още един път се потвърждава това, че, което казах, че от двата отбора ще търсят просто своите шансове. Отново в пауърплей. Гола до Нова Зеландия дойде, след като изтече наказанието, но бяха вече в зоната. Същото е при Белгия. Белгия при пауърплей успя да реализира, въпреки че можеше да спасат. Ето сега отново контратака. Две минути. Никакво наказание. Чиста игра на тяло.
съдията мисля, че от Англия не би трябвало да дава такава мека игра. Да, съдията е Дин Смит от Великобритания. Да, Великобритания. Ясно. Та да се върнем на нашия отбор. Има момчета, преди няколко години започнах да, понеже видях, че е много трудно в България може да се направи, да се направят добри играчи поради липсата на мачове и конкуренция. И направихме един мост между Славия и отбора на Бенатки в Чехия и изпратихме наши момчета да играят там, да се подготвят. Естествено, не без помощта на родителите, защото те, знаете колко е сложно да си оставиш детето в някаква чужда държава. Ето за малко гол. Добре. И те направиха по няколко сезона там, в Чехия, и веднага се дава резултат. Просто, може би, не, каква... Да, личеше класата на това първенство на Мартин Николов. Мартин Николов, най-добрият нападател въобще на целия турнир, мога да кажа. Най-добрият нападател за мене. Максим Евтимов също, той заболя и не беше и днес така в течение на матча намери играта си, вкара много красив гол. Но всичко това, което се случи, му се отрази, той изобщо не игра срещу Мексико. Този важен двобой. Богдан Иванов имаше много така стабилни изяви. Богдан Иванов много добре за своите 15 години, просто невероятен. Той е надеждата, една от надеждите на българския хокей за напред. Правиме какви ли не чудеса и неговите родители седи в Чехия да може да играе. Имаме още хора в Чехия, които играят в Бенатки. Александър Василев също много добре върви момчето. Просто още малко му трябва да налее мускулатура. Да. Също така, Мартин Талев също не играе в Чехия. Той е просто той играе в Славия, но в списъка на Международната федерация объркан. Така ли? Да, че играе в Бенатки, не играе в Славия. Той си е лично мой състезател последните години. Има много момчета. Имаме много добър вратар. Да, тук това щеше да е следващия ми въпрос, свързан с близнаците Виденови, Иван Виденов и Васил. Те нямат още 16 години. Да. Ще ги навършат август месец, ако не се лъжа. Те са двамата близнаци, Димитър Виденов вратаря и Васил защитника. Когато заминахме за световното първенство до 20 години в Нова Зеландия, преди един месец и нещо, го изпратихме в Чехия. Той пази в Чехия, в Бенатки, месец и половина на отбора, за да може да се подготви добре, защото когато нас ни няма, той няма тук с кой да тренира толкова добре. И отиде там и ето, че има хубав удар. Гол! Гол! Невероятен удар! Да, невероятен. За Белгия, но и грешка на вратаря. Вратарите са се вдървили и двамата. Грешка на вратаря. Просто... Не може такива голове. Това... 2-1 Белгия стига до пълен обрат. 7 минути и 35 секунди до края на тази третина. Нищо. Матч ще бъде интересен. Кой беше гол майстор? Дали пък Йорен Десмет, който спори с Иван Ходулов в гол майсторската листа. Ако той е отбелязал гол и дал асистенция, ще означава, че двамата са наравно. Той не, мисля, че води Десмет след последния матч с Африка. Мисля, че води, но това няма значение. Международната федерация не дава награда за голмайстор, което не знам защо е така. Да, нито за асистент, дава само за най-добър нападател. Оу, за малко. Тук отново не по най-добрия начин се намеси вратаря. Ето, добре. Леко по леко Нова Зеландия ще приемат играта в своята половина. Въпреки, че нищо не е ясно. Едва 13 минути са минали. Нищо не е ясно. Много добре се виждаше преди, когато играхме с Белгия. Много добре се виждаше, че когато правилно се изиграе в тяхната зона и всеки държи човека, те дори успяхме в някои моменти от играта да ги затискаме.
отбора на Белгия. Което е похвално, защото сами виждате каква физика, какви 4 петици равностойни. Не, би трябвало да бъде будър в гръб. Трябваше да има наказание. Ето са все такива дребни пропуски, съдиите изнервят матча. Както беше предишния матч. Аз си мислех, че японците мразят китайците. Аз се оказа обратното. Той подкрепеше през цялото време японеца Тайван. Може да е просто от неумение. Най-вероятно. Да, най-вероятно. Айде сега, удар. За малко. И контратака 2 на 0. Ето, за това говорихме. Не, този пас не беше добър. Последния пас тук не се получи, иначе... Ето 2 на 0. Дай отзаде, бе. Дай, малко. Имаше възможност, както видяхте, отбора на Нова Зеландия да реализира атака постепенна. Откраднаха им шайбата и излезеха 2 на 0. Това е просто непростима грешка на Нова Зеландия. Същото беше и в нашия матч. Тук е мястото да ти имаш асистент или съветник, ти ще кажеш точно който е чех. Да. Да обясниш неговата роля в отбора, доколко помага на отбора на българския хокей изобщо. Чешката школа е една от най-добрите в света. Както... Казвам това за хората, които не са толкова навътре в хокея, но това се предполага, че го знаят всички. Господин Богомир Кинкор, треньора на Бенатки, той е треньор на абсолютно всички, шеф на треньорите в тази школа, в Бенатки. Беше така любезен преди 4 години, когато направихме този договор между Славия и отборът на Бенатки и президента. Това е наказание. Президента на клуб Бенатки беше така любезен. Да. Сигнал вече и 2-минутно наказание за препъване. С коляно. Много опасно нарушение. Това може да ти коста контузия от няколко месеца. Наглед. Лек удар, препъване. Треньорът Кинкор много помага на националния отбор и специално на мене, защото човека е специалист, бил е треньор и в Съединените щати, в Чехия дълги години. Просто неговия син Камил Кинкор играе в отбора на МХЛ, на младежката хокейна лига на Русия, за Лев Попрат. Също много, много силен играч. Добър удар сега. Също много силен играч, много разбира от хокей и помага. Така, оформихме се един добър тандем с него и много добри приятели сме. Въпреки, че той е на годините на баща ми. Да. Но... В спорта не пречи. Да. И много хора така спекулират, нали, защо аз съм старши треньор, а той е помощник. Ще кажа, че 12 месеца в годината работя аз с тези момчета, които са в България. Той дори не ги познава. Една седмица преди световното първенство и през другото време, естествено, с момчетата, които играят в Чехия, той работи. И се оформи така един тандем. Той е много голям специалист, как се казва, аз мога да му носа само дъската и шайбите на него. Но се учи от него и си помагаме взаимно. И сме на твърда, че всичките схеми на игра, как излизаме на матч, петиции, са си мои схеми. Той само ми помага и ме подкрепя. Това е важен въпрос. Доколко имате единомислие по отношение на тактиката, на стратегията за водене на този отбор? Знаете ли, откакто започнах да работя с по-големи момчета от преди няколко години, когато пораснаха моите деца, с които започнах, аз имам 7-8 семинара на Международната федерация, за които съм завършил като треньор. И винаги съм искал да се науча, защото с деца
редиш конуси, подаваци, нищо по-особено, учи ги да карат кънки. Докато вече, когато порасват, ако не започнеш да играеш модерен хокей, те почват да изостават момчетата. И винаги се стремява да играя модерен хокей, да се уча какви схеми, говоря съм с много добри треньори, разговаряли сме. Всички в момента играят тази система на игра. Всички играят 1-2-3. Захождат един по един човек, затискат, забавят ги. Дори Русия играе така, Канада играе така. Всички играят на световно. Унифицираха се. Абсолютно. Вече... Да, никой не ти рискува. Абсолютно никой не рискува да те затиска сляпо, защото ще получи моментално контратака. Дори Русия и Канада, пак повтарям, играят идентични схеми. Има ли възможност, се затиска. Няма ли възможност, връщат се веднага назад. Няма такива сляпо затискане. Така че схемите на игра са ни абсолютно идентични и срещаме разбирания по този въпрос. А друг е въпросът, че в началото той искаше да приложи чешка система и на тренировки, но той не познаваше физическото състояние на момчетата. И в един момент се получи леко, още по време на подготовката, една лека проумора на момчетата с тренировки на лед, тренировки на сухо. Айде още един гол. А, за малко. Добре, добре. Спречкане пред вратата. Това е нормално. Да. Минута и 20 секунди до края на първата третина. 2-1 за Белгия. Пълен обрат след 1-0. Естествено, нашия разговор ще продължи през втората третина, която ще имаш възможност да разкажи за лагера в Чехия. Да. Пък и други теми ще обсъждаме. Имаме достатъчно време. Мисля, че резултата ще завърши така в тази третина. Въпреки, че минута и 20 минута вече е доста. Реален ли е този резултат според теб? Каква е оценката ти за първата третина? Защо да не е реален? Но удари към вратата, гол. Нито един от двата отбора няма кой знае какъв превес. В началото имаше Нова Зеландия, после малко Белгия. Но Белгия е отбор, пак казвам, с физически потенциал. Те и до последно ще играят така. Не знам доколко Нова Зеландия ще издържат. Нова Зеландия все пак са от края на света идват. И там ще си каже думата и часовата разлика. Което вече при толкова дни сега, да, ще се прояви. Да тежи. Да, това да, не да. Тежи на след 1-2 дни. Точно така. А малко по-нататък. Ето сега атака, ако има удар. Не, за малко. Не мина този пас, иначе може би щяхме самия край на третината да видим. Гол 10 секунди вече. Едва ли. И може и да се прояви разлика, часовата разлика. Но да видим. Това е всичко от тази третина. Край. Уважаеми зрители на Sport Media TV, Вие Спорт. 2-1 за Белгия в матча за първото място. Изключително важен матч за България, не, но за тези два отбора. Победителят отива в по-горна дивизия. След 15 минути отново ще бъдем заедно. Мой събеседник тук ще продължи да бъде селекционеран на български отбор, Мартин Миланов.
Уважаеми зрители на Спорт Медиа ТВ и Виа Спорт БГ, отново сме заедно
зимният дворец на спорта в София. Последен матч от световното първенство за юноши до 18 години. Нова Зеландия, Белгия. По-точно Белгия, Нова Зеландия. Белгия води с 2-1. Това е битката за първото място в групата, което осигурява промоция в по-горната дивизия. Продължаваме разговор с моят събеседник Мартин Миланов, селекционера на българския отбор. Той току-що прие пореден поздрав. Българският отбор спечели преди този матч с 6-4 срещу Тайпе. И както отбелязахме и в края на този сблъсък, всичко, което завършва добре, е добро. Две победи и три загуби на българите. Продължаваме разговора с Мартин Миланов. Имаме доста теми за обсъждане и още две третини, за да ги поразнищим. Естествено, той няма да бъде само сега събеседник на спорт медиа и на сайта Via Sport. Те първо ще се срещаме с него, ще разговаряме. Идеята на Via Sport е да следи отблизо българския хокей. И днес на сайта има публикувана информация за крос-айс. Съдята светна лампата, да, шайбата не мина. Светна лампата. Много интересно. Да, шайбата мина встрани от, да, от вратата. А гол съдята светна лампата. Както се казва, случват се такива неща. И с най-добрите. Още един път съдейството пак не е на ниво. Да, има информация на сайта на Via Sport за крос-айс. Турнир за деца, организиран от Славия. А крос-айс е хокейно на ширината на полето. Става въпрос за най-малките хокеисти до 10 години. Може да видите там кратката информация за този турнир. А сега връщам Мартин Миланов към... Ето сега има атака. Да. След атаката. Шут. Добре. Вратаря прие шайбата с глава. Да, с маската. Маската на вратаря. Да, отново на... Избива тук. Добро начало с на Белгия. Си. Белгия, това е още една... Още едно доказателство за това, което говорех, че Белгия ще разчита изцяло на контратака. Ако си мислят, че Нова Зеландия могат да затискат Белгия в зоната, треньора трябва много да внимава. Схемата на игра трябва да се промени според мене. Защото Белгия правят мълниеносни контратаки. Много добре физически са и много бързо се пързарят. Ето, че отново шайбата е в зоната на Белгия. Това е двете крила на Белгия, винаги въртат около синята линия на скорост, за да могат да получат шайбата в движение и да се изстрелят напред. Са борба на мантинелата. Удар. Штанга! Креда. Штанга, как не влезе шайбата във вратата? Невероятно, невероятен хитков удар. Да, трябва много да внимават. Ето сега, не можаха да откраднат шайбата. Добре, добре, започват и двата отбора. Доста интересен матч ще бъде от тук до края. И ето пак. Попречиха си двамата състезатели. Трима срещу двама. Не, оттам трудно ще влезе гол. Дори на този белгийски вратар, който да. Доста колеблив. Мексико му вкараха гол зад центъра. Ето сега Белгия се установи в зоната. Удар. Добре, успяха да отбият. Прави ми впечатление, че в нашата дивизия, специално на това световно първенство, няма кой знае какви тактически схеми, разигравания, нещо по-интересно. Опет за малко. Всичко играе по един и същи начин. Да, и това е нещо, на което ти така сподели в разговор с мен, може би още след втория ден, когато вече всички отбори бяха играли. На какво го отдаваш това?
Ами никой не иска да рискува, защото самата схема не е, не е толкова трудна за изпълнение. Значи, ако оставаш отбора, противника, той да изнася шайбата, сам да организира атака, което е много трудно в тази дивизия. Естествено, отборът на Африка, никой не ги оставаше да организират атака, сами просто ги бяха атакувани по аглите, гардовете не можеха да изнасят шайбата, крилата на противниковия отбор отнемаха почти всяка шайба в аглите и я подаваха пред вратата или стреляха и доста голове приеха Африка. Ето отново отне шайбата. Сега може би ще последва удар. Да. Прави впечатление, че головете, които се вкарат на това световно първенство, много малко от тях са, така да кажа, комбинативни. Голове с два асистента, голове от комбинации, голове от красота, от красиви разигравания, защото хокея, който сме свикнали да гледаме по телевизията, световни първенства, олимпийски игри, естествено не може да се сравнява с този хокей, но няма кой знае, дори и в Белгия, кой, нали, безспорно един от най-силните отбори тук, няма кой знае каква чистота на играта, примерно каквато има в по-горните дивизии. Руският стил на игра с много пасове. Дори мога да кажа, че в Чехия, във възрастта до 16 години, всички федерацията диктува схемата на игра. Всички трябва да играят тази схема 1-2-3, която играят и в Канада, и в Русия, да се атакува. Защото да се атакува постоянно и в зоната противниковия отбор. Защото това ще е, това движение довежда до израстване на играчите в тяхната форма, в парзаляне, в играта на тяло, затискане, да играш под давление. Много, много сложно и много трудно, защото трябва да мислиш бързо, да не изчистваш шайбата в айсинг, да реализираш, да организираш атака. И в Чехия, както казахме, треньора Богомир Кинкор ето каза... Ето сега двама на един. Контратака, дали ще му я подаде? Ето. Ах, тук. Можеше да му я върне. Подложен стик усуети насочването на шайбата към вратата и може би предотврати почти сигурен гол. Да, само да вметна тук в покрай това, което казваш ти, това спуснато решение всички да играят по един и същи начин. Да. Се среща и в... сега в момента говорим за хокей. Се среща и в други колективни спортове. Всички възрасти, всички отбори в дадена страна играят по един и тренират по сходен начин, играят по един и същи начин, като система на игра, като стратегия, да, като да. Виждане за играта. И по този начин, където и да отидат тези момчета, национален отбор или при смяна на клубовете, те вече са свикнали с стила. Те са модерни. И играят модерно, играят правилно. Да. И по този начин изграждат стил. Много по-лесно свикват с качване на всяка възраст. Да, да. Естествено, всяка възраст има своята специфика. Набляга се на едни елементи при деца, при юноши, при мъже. Но всичко това върви ръка за ръка и по определена стратегия, която се спазва много стриктно. Без никакви отклонения. Затова има и успех в хокея, в тези големи нации, които развиват играта. И сега искам да те разпитам малко повече за лагера, който имахте една седмица, ако не се лъжа. Точно в деня на старта на световното публикувахме информация на сайта на Via Sport за този лагер. Трите контроли срещу три юношески възрасти на пенатки. Две равенства и една загуба, нали така? Да, да, да. Как мина този лагер? Какво видяха момчетата там? Ами най-важното беше в този лагер да... моята цел беше момчета, които за първ път взимат участие в националния отбор. Оп! За малко да има гол.
момчета, които за първ път взимат в национален отбор участие, да видят всъщност за какво става въпрос за хокея, да видят. О, гол, гол! Ние се унисани в нашия разговор пропуснахме да, да отбележим, че отбора на Белгия игра човек повече. Минута и 15 секунди оставаха до изтичане на, на наказанието и успяха с човек повече да реализират трети гол, 3-1 вече за Белгия. 12 минути до края на, на тази втора третина. Сериозна преднина вече за, за белгийците. Имат ли, преди да се върнем на темата, за която ти говореше, имат ли сили новозеландците да, да, да направят матча интересен или? Ами, разбира се, че имат. Значи, знаете, че англоговорящите са много опасни. Те играят винаги до края, не се отказват. Могат, може да нямат сили, но ще умрат на леда, деца казвам, но ще се борят до последно. Но, но за мен Белгия играе по, по-добър хокей, има равностойни петиции и има най-вече физически сили. Както казах и преди това, първата третина за така наречената, нали, числова разлика, която според мен е обхванала вече отбора на Нова Зеландия. Да. Защото ние бяхме в Нова Зеландия миналия месец на световно и само усетих върху себе си какво значи това. Само да, да припомня, че това беше световно първенство за младежи, да, до, до 20 години. Да. Там загубихме в Нова Зеландия от видимо по-силен съперник. Нова Зеландия беше може би 5 пъти по-добра от моментния си състав до 20. Да. А ние бяхме със същия отбор, плюс 2-3 играчи, които ги няма, и, и естествено много добрия ни вратар Радосвет Петков, който пази в Чехия, в отбора на Подев Ради, който е, за съжаление, 93-та година роден и няма възможност да вземе участие до, в, до 18. Да, благодарение на него и на още други 2-3 момчета, успяхме да загубим само 3-1, което не е, нали, загуба е, но на фона на загуби от по 10 гола от Нова Зеландия в годините, когато не съм бил аз треньор, и съвсем друга, въобще друго е било отношението към националния отбор, защото аз създавах едно отношение към националния отбор. Едно, как да кажа, момчетата се помислиха за играчите, винаги са били един инструмент в, в ръцете и на федерация, и на, и на треньор, и един вид се отбиваше номера толкова години, като преди десетина години. А сега вече по друг начин играме, по друг начин те се мислят, и както виждате, и на големите могат да скачаме. Дори и на Белгия. Пак казвам, видимо по-силен отбор, отбор с претенции, отбор, който... Ето сега атака. Дали ще е гол? Да. Гол. Гол. Да, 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 да. Ясно, ясно. Нямаше как тук при добиването от... Да, просто... Не стане гол на, на празна врата. 4-1 е вече резултата за Белгия. Моите очаквания се оправдаха. Да. Тук вече е така значително превъзходство на... Ами, може да се каже, че матчът свърши. Надали ще има цели Нова Зеландия. Точно, точно половината мина от двубоя остава. Въпреки че нищо не се знае, но гледайки играта в момента и на двата отбора, беше ми ясно още и преди това. И се оправдава и друго, но мое мнение, което казах и на други журналисти, че никой друг няма да може да вкара 5 гола на Белгия на това световно първенство. Само ние успяхме. Да, припомням, тук е място да кажа, че този мач завърши 9-5 за, за Белгия. Ние бяхме абсолютно равностойни, в някои моменти и, и по-добри. В първите две третини резултата, след които беше 5-5. Да, даже водехме с 2 гола. Поведоха белгийците 1-0, обърнахме, два пъти имахме 3-1 и 4-2. Нали така? 5-3. 5-3. Да. 5-3. По 2 гола преднина. Това, което мое лично мнение тук ще, ще изразя, изказано вече в коментара на, на този матч, това, което не ни стигна, просто беше по-късата скамейка, по-малкото хокеисти, с който български отбор разполага в сравнение с белгийците.
умората в момчетата, това, че има така разлика между първата българска петица и останалите, съвсем обективна разлика. Нека да не се чувстват другите български хокеисти така пренебрегнати от този коментар, но ясно е, че дава разлика това, което играеш в Чехия и Словакия, с много повече мачове и друга подготовка спрямо това на тези, които са тук в България. Въпреки това и тези, които са в България, дадаха всичко от себе си, момчета се стараха, вложиха много сили и един достоен резултат. В третина вече пуснахме 4 безответни гола. Но, много критики отнесох за този матч, защото да. Нямам не трябвало така да се подходи, Само мога да кажа едно, че до сега български отбор на Белгия не е вкарвал повече от един или два гола въобще в цялата си история, сигурно, на юношеския хокей. Защото Белгия по принцип дори не е била и в нашата група доста често. Това е едно. Второ, да скачеш на гранда, да го водиш два пъти. Ето удар! Ах, как изпусна! Шайбата мина покрай, покрай вратата. Защо не се завърже матча, ако вкарат още един гол? Ако сега, да, при 4 на 2... ще е интересно. И на гранда Белгия, който идва от горната група, да поведеш от 1 на 0, 3 на 1, да речем, че е случайно, да те изравнат 3 на 3, да поведеш 5 на 3, втория път не виждам как може да е случайно. Наистина силите не стигнаха, но моята стратегия беше да държа матча под пара през цялото време, защото много добре познавам своите играчи, състезатели, и дори да не ги познавах, когато в началото излезат и набият 3 гола, матча автоматически свършва още от съблекалнята. Моята цел беше да държа матча под пара, за да може постоянно да са момчетата мобилизирани да играят. И ето, че головете влезоха. Голове от PowerPlay, което е много важно. Голове с по 2 асистента. От игра, от пасове, от комбинации. Въпреки, че късата резерва скамейка си каза думата, но ето още един гол. Да. 5-1. 5-1. Няма да успеят. Изстрел от синята линия и добита шайба. Ще ги разгромат. Да, нещата върват наистина към разгром. Тук под нас има гласовита белгийска агитка. Виждат се вече белгийците в по-гората дивизия. Завръщане там. Естествено, не е приключил този матч, има още много, но... Много са 4 гола дори за покер. Сериозна разлика. 6 минути и 51 секунди до края на втората част. Да, това щеше да е един от въпросите ми към теб. Тук на коментаторския пулт и в кулуарите, така да се изразя, на световното хокейни специалисти, критикуваха твоя подход именно да се играе така за победа, да, срещу силните. Някои хокейни специалисти български са на мнение, че е трябвало да подходиш по-предпазливо, по-така леко. От една страна и заради това, че заради по-късата скамейка, по-малкото петици, по-малкото равностойни играчи в отбора. Ако сега отново се проведе световно първенство, пак ли ще подходиш по същия начин? Разбира се, точно това казах и преди малко. Не мога аз да рискувам да остава да ни поведат с много голове или там 1-2 гола, защото матча, пак казвам, той свършва. Значи ние сме българите, както и други нации, в колективните спортове разсъждаваме и играме по един и същи начин. Ние при 2-3 гола разлика спираме да играме, както е при Тайпе. Моята цел беше точно така, да им прережа крилата още в началото. Същото беше и с отбора на Белгия. Мене ми беше ясно, че те са много силни и това беше моят кост, че те ни подцениха. И
Аз оставих те да изнасят шайбата и играхме крило-крило между синя и синя линия. Всека една тяхна атака беше и разрушена още в средата на терена. Моето уважение към треньорите на другите отбори и на всички, но не може... Наказание. Наказание за отбор на Белгия. Всеки има мнение. Аз просто искам отбора да играе хокей. Резултата, честно да ви кажа, не ме интересува, въпреки че от мене се искат резултати. Но резултата е на лице. Независимо от това, че загубихме, ние нямаме по-малка загуба от Мексико с по-малко от 8 гола. Загубихме с 15 годишни момчета, без 5 национала на матч с Мексико с 4 на 1. Ако беше целият отбор, щеше да е съвсем, съвсем друг резултат. Да, тук аз да вметна, че срещу Мексико не играха някои от най-добрите в българския отбор. Защитника Николай Божанов излезе рано. Да, Глезена имаше контузия. Глезена. Контузия започна. Максим Евтимов болен. Иван Худулов изобщо не се съвлече. Васил Виденов след първата третина защитника и той се съвлече. Александър Василев, момчето игра през целия матч с контузия. Мисля, че бедрото, Богдан Иванов и той просто... Момчетата даваха всичко от себе си и смея да твърда, че момчетата играха както за България, така и за нас, треньорите. Защото аз знам как могат да играят и просто бехме ги помолили, говорихме с тях. Стиснаха зъби и им свалям шапка. Затова аз им казах след матча с Белгия и с Мексико, че те за мен, те са шампионите. Не Белгия или Нова Зеландия. Те са шампионите, защото без първенство в България, с две парзалки, без кой знае какви тренировки преди този месец и половина, които сме събрали, пак успяваме да показваме зъби и предполагам, че Белгия, Нова Зеландия, Тайпе и Мексико не следят какво става в България, какви проблеми имаме, какви парзалки, колко отбора имаме, защото ние на книга сме много силни, че имаме много, а всъщност като цяло нямаме толкова, дори нямаме юношеско първенство, младежко нямаме. Да. Именно, да, това е... И това са едни момчета... Да обясниш за нашите зрители, които не са от хокейните среди. Интересен факт е, че на практика няма първенство за някакво... Ето точно за тези възрасти, които са, от които се формират отбори, да. за тези първенства. Да не говорим, че играеме с момчета под възрастта. В хокей една година разлика е много голяма. Има тук с по 2, по 3, 15 годишни. И то 15 годишни вече прегорели момчета, като Богдан Иванов, като близнаците, Васко и Митко, вратаря. Това да пуснеш вратар на световно първенство, той мачове няма. Той има 5 мача в България. Той няма също кой да играе. Да пази на световно първенство. Също така, поне за мен беше интересно да разбера, че от сравнително скоро с брат му играят хокей. Ами, те започнаха при мене в Славия. Те още са в Славия. Бяха двамата защитници. Изключително работливи момчета. Но... В един момент един от близнаците реши да стане вратар. Има много приятели, които са... дори Коста, Константин Михайлов, треньора на вратара на националния отбор, на 48 години още пази. Неговия брат-близнак също беше нападател. По принцип има една тенденция в близнаците и в братята, в хокея и може би и в другите спортове, защото имат полза един от друг. Единия шутира на другия в къщи по цял ден, като са малки играят и има много голяма полза това нещо. Просто той си реши да стане вратар и аз го подкрепих. Даже то доста скоро е вратар. Няма сигурно и два сезона. Но в България има жесток демографски проблем с децата, родени 95-96. Няма деца. И това ще задълбочава и с други възрасти, не само. Да, дупка. Говорим конкретно за тази покрай световното първенство.
такива демографски дупки има и в други възрасти. И то е и в, не само в хокея, и в футбола. Аз имам познати треньори, да, приятели, се оплакват в волейбол. Докато, примерно, в Сърбия в това време има много деца. А те пък имат дупка в други години, там, 98-а, 99-та. Е също, че... Едно на ръка, че има дупка, това, което ти казваш. Друго, че много децата не ги вълнува спорта, а други неща. Много е жалко това, наистина. Аз забелязвам, че отдавна в българските деца няма спортен дух. Отдавна. Много изчезна това нещо и просто не знам как може да го върнем. В момента децата, които имам наблюдение, които са при мене, доста от тях са го загубили. Не знам благодарение на какво е. Благодарение на родители. Ето още една атака. Много добре. Браво, браво! Чудесна индивидуална акция. Невероятен. И... Това е двойката. Енгдъм. Ван Енгдъм, да. 6 на 1. Вече отива на разгром. Ще ги размажат. Резултата 2 минути и 20 до края на втората третина. Съжалявам за нашите зрители в Нова Зеландия. Те надали ме и разбират, но... главната причина да излъчим този матч. Но... разликата в класите е очевидна, но пък все пак този матч е добра възможност за разговора с Мартин Миланов. В рамките на шегата той нямаше как да остави отбора и да бъде тук коментатор на някои от матчовете. Сега това е добра възможност вече по-спокоен след края на участието на българския отбор. Разговорът ни ще продължи, разбира се, и в третата третина, която ако не се случи някакво чудо с един-два бързи гола за Нова Зеландия, просто ще е като апарат на победата за Белгия. Само мога да съжалявам, че не победихме Нова Зеландия. Просто... Да, първи матч старт с една победа над този отбор. Щеше да... Съвсем по друг начин да почне световното първенство. Разликата между първия и предпоследния е много малка. Много. С още един-двама това би трябвало да е наказание. Да кажем, че има един отбор, който е малко над останалите. Белгия. Останалите и един, който е явно над. Отзад, от другата страна, отдолу. Република Южна Африка. Останалите са така сравнително равностойни. А представете ли се какво им се случва на Белгия в горната група? Да. Сигурно ядат бой от всички с минимум по 10 гола. А Белгия... с отбор, с претенции, с бюджет. Една седмица преди световното дойдеха два буса с хапчета, с какво ли не, още там машини за точене, не знам си какви още лигащини. И ги държахме под напрежение. Само мога да съжаляваме, че тогава доста хора... Айде още един! Гол тук нямаше как да не падне. Ще ги размажа. 7 на 1. Отива на разгром, наистина. 32 секунди до края на втората третина. Интригата е елиминирана. Ето, канадски треньор на отбора на Нова Зеландия беше и на световното до 20. Абсолютно никакъв хокей не ми показват отбора на Нова Зеландия. Абсолютно никакъв. Нито сега, нито през... успяха да се измъкнат на късмет също Мексико. Мексико за мен е... може би трябваше да станат втори. От 2 на 0. 2 на 0 за Мексико беше този матч, 3 на 2 за Нова Зеландия. Много събран отбор, много обигран, много комплектован, изобщо с така един-двама ярко изразени играчи, като 15-ти номер защитника Колас, който беше за мен най-добрият. Той може би стане най-добър защитник на турнира. Просто не заслужаваха мексиканците да загубят от Нова Зеландия. И на тях очевидно им помага това, че са все пак съседна страна на Съединените щати. Ами не знам доколко им помага, но знаем колко мексиканци живеят в Америка. Да.
Айде, още едно наказание. Удар с лакът. Да, с лакът сега. Не, те... Очаквам... Очаквам много тежка трета третина за съдиите. Няма да се предадат толкова лесно новозеландците. Ще има яко игра на тяло, удране, меле. Да, стане зрелищно за зрителите в залата, които така понапуснаха след матча на българския отбор. Но пък останалите отбори гледат в очакване на закриването. Ще поговорим и за закриването по време на третата третина. Ето още един гол. Ах, избягаме. Айде, добре. Много близо е тук. Много близо. Добре. Броени секунди гонга ще спаси Нова Зеландия от нови поражения, но те така ли са в нокаут. Край на втората третина, 7-1 за Белгия. 20 минути остава до края на този заключителен матч. Белгия е с единия крак, може би издвата на вече в предзавръщане в по-горната дивизия. След 15 минути пауза отново ще бъдем заедно.
understood, so it's really good. So they know you're here. Започна третата третина на матча между Белгия и Нова Зеландия.
на световното по хокей, нали, до 18 години в София, столичния дворец на спорта. Ето още едно наказание. Още едно наказание. Минута и 9 секунди са изминали от наказанието на Джойс. И сега негов съотборник ще седне на наказателната скамейка за нови 2 минути. 5 на 3. Цяла минута. Доста време е това. Да, доста време е, но в много тежка ситуация поставен отбора на Нова Зеландия. Такова е положението на отбора и като резултат. 7 на 1 е, не стана финал за мястото в по-горната дивизия, поне до сега. 5 на 3. Не се играе така. Ето пак играят с връх отбора на Белгия. 5 на 3. Трябва двата гарда да седат горе на синята линия, а тримата нападатели да седат пред вратаря. Това е просто не знам, нямам думи. Много неправилно. Ето, че Белгия ще организира отново атака. Трябва да се установи в зоната, да подаде шайбата на защитниците, които да разиграват с нея. Ето, точно така, когато има два гарда на синята линия, много по-лесно става. Ето, започнахме. За малко. И това е стрелба. Гол с изстрел от синята линия. Ето пак грешка, 21 номер нападател. 10 секунди до изтичане на едното наказание. Ще влезе ли тук шайбата в мрежата? 5 секунди, Джойс ще влезе. 5 на 4. По-бързо трябва, по-бързо. Не, много, много лошо разиграване. Много. Доста мудно. Не се движаха белгийците и, както казаш, ти неправилно подходиха. Да. Ето сега вече при 5 на 4 трябва да организират тъй наречената Open Umbrella. Отворен. Ето, сега ще читаме. Отворен чадър. Да, отворен чадър с връх горе на синята линия. Всички в момента предимно това нещо играят, тази схема. Много е ефект на амбрелата на отбора на Вашингтон Кепитълс с връх Александър Овечкин. Да. Всички... О, да. Много комичен блъсък. Са отборници белгийски отбор. Двата отбора са пълни състави. Успя някак тима на Нова Зеландия да... Ето сега възможност. Да не допусне удар. Гол. Не. Улеснен бе и от белгийците. Айсинг. Успяха да се спасат този път. И була пред вратата на Нова Зеландия отново. Продължаваме нашия разговор с Мартин Миланов, селекционера на българския национален отбор до 18 години, който, както знаете, приключи участието си. На четвърто място на това първенство, шести, и изпадаш в по-долната група, е тима на Република Южна Африка, който загуби във всичките си двубои, при това с разлика. Града. Не, отбия със стика, вратаря, да. Много добро спасяване на вратарят на Нова Зеландия. Предпоследната позиция е китайско Тайпе. България е на четвърто място. Третото е за Мексико. И поне до сега 16 минути и 25 секунди преди края на последния матч от първенството. Белгия е първи участник в втора дивизия, а Нова Зеландия остава на второ място. Ядосаха са белгийците. Това, което ти казваш, може... Ето пак има наказание. Но белгийците няма да се дадат тук така. Наказанието е за Белгия. Шести хокей влезе за Нова Зеландия. Но ето, че казвам за тези, които не разбират хокейната игра, при овладяване на шайбата
на играч от отбора, който ще бъде наказан, играта се спира и наказанието започва да тече. Има такива моменти преди сблъсъка, преди белгийца да се опита да удари новозеландеца на тяло на мантинелата. Имаше сблъсък, новозеландеца удари много лошо белгийца, съдята не даде нарушение. Това, което казах преди малко, че новозеландците няма да се остават тук така. До последно ще ритат и ще блъскат. Но нищо повече. Да се върнем на български отбор и една тема, която все зачеквахме, но събитията на Лега ни прекъсваха. Лагера в Чехия. Интересно е това за хората, които са далеч от хокея. Е доста интересно, че има български хокеисти, които играят в световни сили в хокея, като Чехия и Словакия. Държа да кажа, че това е така, но тези момчета не са видяни в България и да са извикани да играят в Чехия и в Словакия. Да, вече ясно как е станало. Специално за отборът на Бенатки и за Чехия, където са 95% от играчите. Всъщност само Иван Кудулов не е там. Той е в Словакия, в Пиещани. Е оговорка между клубовете на Славия и Бенатки за изпращане на много, нали, талантливи деца от отборът на Славия да играят в Бенатки, да се обиграват. Беше им дадена възможност. Ето още едно наказание. Не, була. Няма наказание. Беше им дадена възможност, защото нашите деца са талантливи, дори бих казал доста по-талантливи от чешките. Просто трябва да имат поле за изява и да тренират и успяват и ще се докажат. Защото за две години Макси Евтимов и Мартин Николов, Богдан Иванов, Радосвет Петров и другите момчета, които играят, се доказаха в техните си отбори. Първоначално бяха така приети с надсмешка, но веднага след половин сезон много са трудолюбиви момчетата и веднага се наложиха своите отбори. Това е най-интересният въпрос. Играят ли? Да, ето контратака. Играят, да. Играят. Ролята им в тези отбори каква е? Ами Мартин Николов се наложи много така добре в 16-ти номер от нашия отбор. Да. Много добре в Чехия. Капитан на български отбор. Капитан, да. Александър Василев също много играе на защитника на националния отбор. Играе в Бенатки. Също така Макси Евтимов играе в почти всички матчове, взема участие. Имаме още едно детенце, Димитър Димитров, който е първи вратар в отбора на Млада Болеслав. Ако сте чували, до тъй наречените старши жаци на 97 и 98 година деца родени. Просто той е нашата надежда, млада, на вратата на Млада Болеслав пази. Никой не знае за него. Пратихме го преди 3 години там. И неговото изпращане ли стана по същия начин? Абсолютно, с договорка между Славия и Млада Болеслав. Имаше турнир в Болеслав, на който отиде Славия да играе. И той беше така, Митко, изявен. Ето гол. Браво. Джойс, да. Автор на гола. Много хубав пас зад вратата. 2-7. Няма значение, гол беше красив. Да, въпреки всичко. Гол. Все пак някаква награда за усилията на Нова Зеландия. Ами не, по принцип успяха момчетата, пазят вратата от тъй наречената зоната на Грецки. Хубав пас отзад вратата, пред вратата, грешки на защитниците, защото гледат шайбата, не пазят човека пред вратата. Двамата защитници заспаха на отбора на Белгия и Джойс просто би шайбата горе. Няма как да хване вратата. Та да се върнем на Чехия. В турнира, който бе организиран на Учкода в Млада Болеслав, защото той е генерален спонсор на отбора. Да, и там е... По принцип заводите на школа са там. Заводите на школа са, да. В Млада Болеслав. Няма как да... Шкода да не е спонсор на местния отбор. А, и сега куриозна ситуация. Съдята беше ударен на тяло. И
нашето момче Митко Димитров беше така доста добър вратар. Искахме някъде да го пратим още докато е по-малък. Води го лично аз в Москва, в Русия. Тренирахме с много силни отбори и го харесаха от доста така Динамо. В Динамо Москва беше, в Рус имаше един отбор, който беше шампион за тази година. Но много е скъпо просто да се живее в Москва, е много трудно да, това е да му се плаща. Да, скъпите градове света. Да, и решихме да отидем в Чехия, защото такива дечица трябва просто да им се дава възможност. А тук просто ще загаснат. И говорихме с треньора на Млада Болеслав, просто да, до, по време на турнира да наблюдава нашия вратар как е и дали ще му хареса. И след турнира той беше много очарован от него и направо му предложи да остане да живее в неговата къща, в неговия дом за, и, да, и да играе в Млада Болеслав. Това вече е 3 години той играе там. Много интересна история. Да, да, имаше, има много просто чест. Ах, наказание на вратара. Много, много грешно наказание. Наивна грешка вратарска. Шанс сега за Белгия, за Нова Зеландия, прощете. При 7 на 2 за белгийците, Нова Зеландия започва добре тази третина, мобилизирано. По същия начин опитаха новозеландците да комбинират. Имам предвид ситуацията с втория им гол преди малко. Тук шайбата е изчистена. Глътка въздух за Белгия. Много лоши новини току-що по телефона. В състоял се от директорият на организаторите и хора, супервайзери от Международната федерация. И са променили решението си. Трябваше най-добрия играч на най-добрия нападател на първенството да бъде нашия Мартин Николов. А сега последния момент специален директорат са го сменили. Просто не мога да повярвам как може да клонеш. И кой... Не знам кой е, но не му прави чест на господин Алянчич да обещава и да... за малко гол. И да казва, че ще бъде той, а в последния момент да се събират и да го променят. Просто това е... за мен е... Но няма значение, той си остава за най-добрия нападател. Алянчич, само за тези, които не знаят от нашите зрители, е член на, така да го наречем, изпълнителното бюро на Международната федерация. Един от шефовете на хокея. Да, и зам вице-президент на Ренен Фасел на Международната федерация. Да, доста човек с положение в хокея. Имахме доста сериозен разговор преди матча, в който не се съгласих с неговото мнение. Така на по-висок тон, но въобще не ме интересува. Трябваше просто нашето момче да бъде. И отново просто ни изиграха последния момент. А вече няма време да реагирам. Мартин да продължава така в същия дух. Още продължава, но това са... Да се развива, пък наградите ще дойдат.
То е много добро момче и не му покрутираш това. Много добра игра. Така би трябвало и да бъде, поне според мен. Просто не може така, не може... Капитана на български отбор. Но нищо. И сега е момента да поздравя всички, които, защото имаме много фенове в Чехия, в момента, които гледат матча, гледаха цялото първенство по интернет. Всички родители, които подкрепиха своите деца от Чехия, защото на някои от момчетата родителите останаха в Чехия, нямаха възможност да се върнат да ги гледат. Доста голяма публика имаме в Бенатки. Покрай това сътрудничество с местни отбор, просто... българска колония. Нашите родители се превърнаха в най-големите фенове на отбора на Бенатки. Поговорим и за мъжки хокей. Ти си част от националния отбор мъже. Началото на април е отново тук в София, в Зимния дворец, световното за мъже. Някои от отборите, които сега бяха съперници на ниво юноши, ще бъдат противници при мъжките отбори. Как върви подготовката на отбора? Ето ти дори вчера, в почивния ден на първенството, беше ангажиран с мъжки национален отбор. Разкажи за матча с нощи и съответно противника. По този начин искам да така да... Е само този матч. Та да продължа мисълта си. Българския хокей има нужда от подкрепа, от интереса, ако има хора, които му подадат ръка, и ако има деца, които се палят по играта и искат да тренират, то ще се върне на позицията на която е бил, именно да има първенство с повече от един силен отбор, както е в момента. Да има първенства за юноши и младежи, да има повече момчета, които да отиват в чужбина да играят. Така българския хокей ще бъде спасен. И така и така сме домакини на тези първенства. Нищо не коства на тези, които обичат играта, да дойдат тук и да подкрепят играта преди всичко. И естествено български национален отбор. Да, разбира се, ще бъде една много интересна седмица от 2 април до 9, ако не се лъжа. България ще вземе участие в това световно първенство. Държа да отбележа, че мъжкият отбор играе във втора дивизия. Да. Което е една група по-високо. Да. А на юношеския и младежкия в трета. Значи една дивизия по-нагоре, отборите са много, много по-силни, отколкото тези долу. Въпреки че се дублират имената на държавите и хокея, има държави, в които мъжкият хокей е на много високо ниво, а юношеският е на ниско ниво. И обратното, естествено. Но ще има доста интересни матчове и любителите на хокея може да дойдат в... Ей, много добре, за малко. Наказание срещу Белгия. За удар се стига, да, не се лъжа. Да.
допълване. 2 минути на номер 19. Не знам къде го видя това препълване съдята. Да. Но... Факт е, че има наказание, да, че има за 2 минути. Айде, контратака с... Ето, дори с 4 души белгийците не се страхуват да контратакуват. Да, правят удар. Не просто изчистиха шайбата, организираха контратака. Та да се върна на мъжкия хокей, ще има много интересни мачове. Имаше сега поради... това, че в мъжкото първенство все пак има някакво... гол! Чудесен гол! Добро изпълнение! 8 на 3 резултата. Поне погледахме доста голове. Отпуснаха се белгийците накрая. Да. По-малко от 5 минути остават, уважаеми зрители. 8 на 3. Просто по-почет на... загубата на Нова Зеландия. Максвел Мачарк е автор на този гол. Човек повече. И сега двата отбора отново са в пълни състави в доиграването на матча. Ето много контратака. Снощи въпросното ти отсъствие от юношески отбор заради контрола срещу отбора на Спартак Суботица, нали така? Да. Мъжете на сръбския Спартак Суботица. На Славя се игра този матч. Как завърши? Какво е нивото на сърбите, на този отбор конкретно? Значи ние имаме много добра комуникация и така добри отношения с отбора на Спартак Суботица, въобще с града Суботица. Както знаете, той се намира до унгарската граница на сръбска територия. Тяхната парзалка е открита, но са много позитивни хора, много така добре настроени към хокея. И с тях решихме да направим, поради моите връзки с някои от треньорите им, да направим един турнир в Суботица, зимата, точно когато бяха големите снегове. И само България, националния отбор на България се отзова там, на този турнир. Така наречения Winter Classic, който се игра в Суботица. Въпреки лошите метеорологични условия, ние отидохме, играхме. Отбори като Нови Сад, които са на 50 км от Суботица, не отидоха. Хърватски отбори, които обещаха да отидат на турнира, и националния отбор на Босна и Херцеговина не дойдеха. И те много така добре се отнасят към нас и обещаха да ни върнат гостуването, защото националния отбор на България мъже няма никакви контролни матчове. Той е съставен само и единствено от играчи на Славия. Само един от играчите на националния отбор е от отбора на ЦСКА. Атанас Атанасов Насича, който отбелязал единствения български хокеист, отбелязал гол на Канада на ролери, въпреки това на ролер хокей, при загубата 11 на 1 или 10 на 1, не точно не помня. Това си историческо но разбира се. Как... Не знам дали ще съм жив да видя другия, който ще отбележи гол на Канада. Или пък на Русия, защото Русия няма отбор по хокей на рокови къки, защото никой не играе ролери в Русия, само на лед. Доста интересно. Та да се върна на матча с отбора на Суботица. Много приятелски матч, въпреки големия резултат, който се получи 13 на 3. Матч в кръга на ферплея, в кръга на приятелската игра. Видимо по-слаб съперник от националния отбор на България. Но така две третини резултата беше... Ако мога да кажа, вързан 4 на 1, 5 на 1, 5 на 2, 6, 7 на 2, на 3, горе-долу. Но не мога, български национален отбор излезе с експериментален състав. Дори аз успях да отбележа гол, което беше много
похвално. Защото през цялото време получавах упреци от играчите, че така е много, много индивидуално играя, но това не е най-важното. Важното е, че състоя днеска даже също имаше матч, на който аз не можах да взема участие. Завърши 4-1 за, отново за българския отбор. И така горе-долу да се види нивото и въобще да има матч, защото ние няма с кой да играме матч в националния отбор на България. Няма с кой. Според теб, какво е нивото на отбора? Много, много добро ниво. Към момента около колко остава? Някъде малко повече от две седмици, може би. Някъде там до началото на... Имаме доста добри играчи, които... Ето, започнаха са тези удари на тяло. Доста добри играчи, които играят в чужбина. Имаме Боби Благое в Германия, имаме на Гиби Искренов, сина му, който играе във Вашингтон, в Съединените щати. Имаме Юрай Душичка, който бе натурализиран, беше му онзи ден подпечатан от президента, подписан гражданство. Имаме двама-трима още доста добри момчета. Има доста добър отбор, който аз мисля, че ще се представи много на ниво. Но все пак си зависи от стила на игра. Не ги знам другите отбори. Много е важно израелския състав ще дойде. Израел са само руснаци. Мисля, че няма нужда да казвам. Да. Всички са наясно, но доста добри играчи. Стар обигран състав. Половин минута, уважаеми зрители, до края на този матч. Победителят е ясен. Тук към края вече има някакво желание за... Да, това за което говорихме, да, за бой. За бой. С други думи, новозеландците не искат да се дадат без бой. Да. След като губят с 3-8. Ето още... Пред белгийската врата. Още един път се потвърди... Моите думи, не можаха да вкарат 5 гола. Никой не можа да вкара 5 гола на Белгия. Само България? Да. Ето сега трябва да удари вратара на тяло, за да искаш. Не. За да приключат нещата. Трябва да се пазят белгийците. Няма нужда. 20 секунди, да. Белгия е във втора дивизия. Нова Зеландия остава на второ място. България на четвърто. Това световно първенство, което приключва. Край. Леле! Огромна радост в белгийски отбор, който след едногодишно изгнание се завръща. Все едно победиха Русия. Да. Оставяме такава. Или повкараха гол на Канада. Да. Нищо. Лека се радват. Но те все пак ние сме го правили, те не. Няма значение, нека се радват. Да. Те... Разбира се, заслужена радост. Без съмнение най-силният отбор на това първенство. Предполагаше се преди началото му. И белгийците подплатиха високото самочувствие, това, което ти каза. Цялото им преселение тук като техника и условие и отбор с класа за тази дивизия. Въобще Белгия са много странна, като странна държава и защото цялата им организация е доста сложна. Имал съм много пъти разговор с техния тим лидер Йохан Боли, който е личен мой приятел. Въобще там те дори не са и държава, те са нещо много, много странно и въобще и всичко при тях е по три хокейни федерации, три държави в едно, три парламента, там фламандски, френско, не знам си какви си още. Въобще е много объркана работа и при тях е доста трудно и затова може би е и тази радост, че по някакъв начин успяват да заделят някакви пари за тази... Защото
наистина Белгия с претенции за такава държава би трябвало да има, да я бъде доста по-високо в хокейните среди. Ричард Бигби, вратарят е определен за най-добър играч от Нова Зеландия. Въпреки че му вкараха 8 гола и един 6 към вратаря. То за това е за него. Който бе подложен на тотален обстрел през целия двобой. Прегръдка сега между двамата най-добри. Тук е момента да кажем, че за най-добрите играчи от всеки един отбор, селектирани от треньорите, се полага награда часовник от небезизвестната фирма Тисот. Да. Нашият, доста престижна марка. Да, доста престижна и доста хубав часовник. Имах възможността да го видя. Аз самия имам такъв часовник, въпреки че не ми е даден за най-добър играч, но си го купил по друг модел, но иначе много хубава марка. Нашият часовник го взе, мисля, че няма нужда да казвам, всички знаят, Мартин Николов. Да, Мартин Николов, капитана на българския отбор. Съвсем заслужено. Съвсем заслужено, разбира се, да. Нищо, имаме още доста да работиме и мисля, че ще издигнем хокея с тъй наречения парников ефект, защото ние не може да играме чужди мачове и много слаби местни първенства имаме. И ще с сателитни. Да, голмайсторът на белгийски отбор и на цялото първенство Десмет. Йорен Десмет е номер едно за Белгия. Заедно с Елис от Нова Зеландия двамата получиха своите часовници за най-добри в двата отбора. Престои изпълнение на белгийския химн триумфално, след което и закриване на шампионата. Нека изслушаме химна на Белгия, след което ще кажем заключителни думи от тук, от световното първенство. Доста интересен химн имат Белгия. Да. Винаги съм се чудил. Прилича ми на детска песничка. Но такъв са се избрали. Сега ще има официално награждаване. Мисля, че да. На отборите. Жалко, че не успяхме да победиме Нова Зеландия. Наистина мога да съжалявам за това нещо и че се контузиха играчите. На Мексико можеше по-добре да се представиме и ние да бъдем долу в момента на терена, но аз като цяло съм доволен, въпреки че само с две победи. Мога да си мислят другите хора и критиците, че е можело по-добре. Да, наистина можеше по-добре, но не се знаеше как ще приключи. Ако си позволяхме да загубим с 10 гола от някой, това щеше да бъде крах за отбора. Те за целия дух, за целия морал вътре, за всичко. Аз опитах да поддържам уровня през цялото време. През цялото време момчетата да се чувстват, че са равностойни с другите отбори. Имахме много лични разговори
помежду си, аз разговарям много с тях, съм си като приятел. Те и затова много също ме обвиняват, че много не се знае. Да, прекалена близост, но как да не бъде така, като с някои от тях, дори в мъжки национален отбор играе, или в национален отбор, или в отбора на Славия. Играваме заедно. Един път играваме заедно леда, ние ставаме приятели цял живот. Няма как по друг начин. Примерно с Мартин Талев. Мартин Талев, в Славия сме играли заедно в мъжки отбор. Сега аз съм от треньор, момчето много ме слуша, всички много ме слушат. И се уважаваме, но по един по-особен начин. И самите момчета много така... Разговарахме с тях, съжаляват, че не успяхме, че се умориха, че... Но като цяло всичко беше много добре. Уважаеми зрители, няма да последим заключителната церемония от закриването на световното първенство. Толкова от нас имахме честа да излъчим това първенство. На сайта ни viasport.bg може да прочетете подробности от шампионата, репортажи от всички български мачове. От мен, Валентин Маринов, довиждане от Зимния дворец на спорта. Мой събеседник днес бе първо Кирил Ходулов, а сега и селекционера на български национален отбор за юноши Мартин Миланов. Довиждане и до нови срещи. Довиждане от мен. И успех на българския хокей тук. Не мога да пропусна да не отправя към Мартин Миланов, на всички нива мъже, юноши. Довиждане и до нови срещи.